Борислав Сарафов ще внесе искане пред новото 51-во Народно събрание за сваляне на имунитета на Джейхан Ибрямов, съобщиха от Софийската градска прокуратура. Ибрямов е обект на разследване за упражняване на влияние при вземане на решение от длъжностно лице от Министерство на здравеопазването, както и за измама за 40 000 лева за уреждане на обществени поръчки чрез оказване на натиск в Министерството на отбраната. Наказателното производство, разследващо Ибрямов, бе спряно поради имунитета, който получава като депутат в 51-то Народно събрание. Ако парламентът разреши свалянето на имунитета му, наказателното производство ще бъде възобновено.